това, което ще ви разкаже, какво представлява Форум Театъра. Форум Театъра, както каза Ради, е един метод за мотивиране на хората, на младите хора в социална активност. Като пиесите са кратки и целта им е да предизвикат дискусия. Темите са насочени към проблеми, които се срещат често в обществото, в ежедневието ни. И ролята на публиката в този вид представления е много важна, защото те трябва да вземат участие, трябва да направят дискусия и трябва да променят самата пиеса. Гледайте внимателно пиесата и се надявам да ви бъде интересно и да предизвикаме размисли у вас. Така, благодаря ви. Сега ще поканя и актьорите ми. Пак ли седиш и бездействаш? По цял ден нищо не правиш. Писна ми от теб. Целодневно работи, за да те издържа, момче. Успокой се, мамо, стига си ми викала на главата, бе. Как да се успокоя? Стегни се, не можеш така да го караш вечно, разбираш ли? Искам с изкуство да се занимавам. Искам да рисувам и да радвам хората с това, което правя. Не мога да се затворя в някакъв офис, бе, човек. Прекаляваш! Това са пълни летищини! Как според тебе се изкарват пари с изкуство? Как ще се издържиш? Аз ли да те нося цял живот на гърба ми? Започвах да разучавам нещата. Само малко подкрепа ми трябва. Няма да заставам за такива летищини. Или си намираш нормална работа, или напускаш дома ми завинаги. Но защо поне веднъж ще се опиташ да ме разбереш? Нищо не искам да разбирам. Казах ти вече. Прецени сам. Достатъчно. Добре, тогава. Ще ти докажа, че сам ще се справя. Без твоята помощ. Докажи ми. Гледай го той, да не си мисли, че ще продаде нещо. Поредния псевдо Пикасо. Не ти ли е писнало от такива? Ей, какво става, брате? Нещо. Като ти не продавам. Но нещо ти върви, май си го закъсал. Да, братле. Имам нужда от пари. Мисля, че мога ми помогнеш. Ти сам ще ти помогнеш, братле. Какво ще кажеш? Добре, братле. Правим го. Седи. Що, брат? Брат, малко съм закъсвал тази седмица. Ще може ли пак да ми дадеш в аванс пък? Ще се разбереме после. Знаеш ли докъде мога да ме доведе това, бе, човек? Мислиш, че само ти нямаш пари за Бел. Аре де, брат. И преди си ми правил услуги. Прощавам. Няма да покръщна. Айде, бегай. Ало? Ало, копа, къде са им парите? Брат, няколко дни ми трябват. Нямаме няколко дни, брат. Утре в 8 часа те чака на място. Стоката или парите? Брат, два дни? Дай ми ги. Нямаме два дни, брат. Утре в 8 място смята, ако не дойш. Разбрали? Ало, мамо? Кажи. Имам нужда от помощ. Какво искаш от мен? Трябват ми пари. На всеки му трябват. Нали щеше да ставаш голям художник? Да се прочуваш? Предполагам, не е толкова лесно. Така е. И все пак, ще ми помогнеш ли с парите? Забрави. Трябва да се научиш да се справиш сам в живота. Не може вечно да бъдеш страничен наблюдател. В момента, в който излезе от моята къща, ти загуби правото да се обръщаш към мен за каквото и да било. Благодаря ти, мамо. Отваряме, щастник! Отваряй замчо си вътре! Отваряй парите ми къде са! Отваряй! Добре, благодаря ви.